땀이 좋습니다. Нещо, което искам да кажа съвсем сериозно, без подигравателност спрямо политическите среди и така нататък. Нормално е да съм наследник спрямо фамилията Кобурга и останалите, спрямо Австрия милионер. Нещо, което е доста неудобно спрямо продажниците от психиатрите с продължението, защото няма милост спрямо тези, които много лъжат, както и съм американски наследник. Това, което мога да кажа. Спрямо Германия съм наследник спрямо технологии, знания, по начин, по който да не изглежда дразнещо, защото има степени на израстване в мозъка. Ще ви кажа едно нещо. В автомобилното производство има така инженери продължението, което мога да кажа следното нещо. Ние мога ви предложим 1 милион, 100 милиона, 1 милиард версии за един автомобил, така че какъв е смисъл? Това, което исках да кажа, че винаги има място за хората, но никога не изпадайте в езика на бедността за последните 8 години, от една година до 8 години, спрямо една касетка. Видеокасетка от филм. Това, че може да се направи филм такса сграда, образно казано, какво включва, какво не включва, квадрат въздух, вътре, вънка, вънка, вътре, вънка и така. Мога да ви кажа също допълнително, защо повтарям понякога едно и също, защото ако искате в бокса да ме пробвате и другите спортове, то си има доброволци, но нали трябва да им платя нещо в крайна сметка, да застанат на моя страна като спонсор. Не съм в този спорт, защото е много скъп. Това, което мога да кажа. Но ще кажа още едно нещо. Винаги подкрепям тези, които аз преценя, но по начин, по който да не обидя самия човек спрямо останалите. Това е едното. Второто нещо, което искам да коментирам, е следното. Не си проиграете късмета навсякъде, защото номера с детето на бедността няма да мине да си подкрепяте древната професия спрямо едно и също, едно и също. Защото образователната система с разликата е, че няма разлика, просто разликата е станала така, че сами сте създали тази разлика. Мога да ви кажа, че предизвиквам и кмета на Лозен за втори път, той е друга политическа партия, но нека да внимава с системите, защото съм уловил как се манипулират и как човек живее по-малко. Защото ще ви намеря и двамата. Задължително както тримата и четиримата и петимата. Спрямо начина, че започвате да използвате показности, ще бъдете уволнени всички. Това е достатъчно, никой не ви пита, ще бъдете освободени от системите, по начин както и в бизнеса ще бъдете санкционирани, по начин по който ще впрегна поне 100 000 човека да го обясня това нещо. Даже съм по-алчен, 500 000 човека да го обясня, да има чест и достоинство. Това, което мога да кажа, така че е достатъчно. Ако не случайно казах в Божурище и в Банкия, другото чудовище, Бояна, Драгалевци и Симеон, не искам да го коментирам, че офицерите и лейтенантите, образно казано, редниците и ефрейторите от пътната безопасност, прямо ДСБ и ГИР, беше излишно за 25 лет, защото беше обидна форма, заедно с останалите от БСП и от НДС. За ДПС също са длъжници, да, от Австрия и от Америка. Той е достатъчно спрямо унижението, но примера да, топлите думи да, но безплатен обяд няма. Това, което мога да кажа, и е хубаво да не сте в тази позиция. Всичко добро. Но спрямо да лъжите, че от Министерство на отбраната, вътрешно министерство, едно е също, с лигавия състав на бедността, спрямо като гледам, не са се избелили историите на Витоша, така че няма никаква промяна от 80 години в София и извън София. Мерси.